Следва рубриката ни Моят живот и днес завършваме аспекта на интегралната чистота, обръщайки внимание на чистотата на тялото. Как да изчистим физическия си аз, ще разберем от специалиста по йога и хранене Яна Данаилова. Яна, здравей! Здравей, Криси! Стигнахме до любимата ми част, защото е свързана всъщност с изчистване на тялото. Как? По какъв начин? Изчистване на тялото. Днес ще говорим за чистене на тялото само чрез храна. Забравяме за всички очистителни техники, които споменахме и външна намеса. Говорим как да почистим тялото си с храна. Все по-популярни са детокс програмите, детокс режимите, чрез които временно даваме почивка на тялото си, преустановявайки приема в зависимост от тежестта на детокс програмата или на храна изцяло, или на дори и на вода, така известния сух пост, като варират и в продължителност от един ден почивка седмично до няколко дни, в които се получава много по-голям очистителен ефект. Аз съветвам всеки един човек, който е отговорен към своето здраве, да започне практиката на един разтоварващ ден в седмицата. Това означава един ден по избор, най-добре може би е понеделник, защото така след уикенда обикновено сме прекалили с социалния живот, консумирали сме освен хубава храна с приятели и алкохол. Така че понеделник е един добър ден да стартираме седмицата си с лек разтоварващ режим. Говорим за хора без никакъв тренинг, хора, които никога не са практикували детокс режими, очистващи режими. Разтоварващ ден имам предвид, примерно, да бъде само на плодове и зеленчуци. Има ли значение какви плодове и зеленчуци? Ами, вижте, тя сега теорията за здравословно хранене е изключително разнообразна. Нека... За това те питам. Да, знам, да, че най-вероятно има някакви трикчета. Нека да се придържа към по-леките, по-не толкова сладки плодове. Примерно, да не се нахвърля върху банан, примерно, или върху сушени плодове. Да изключим, правим разтоварване. Ами да, и нека да са сезонни. Моят съвет е наистина, нека да се възползваме от сезонните плодове на пазара, защото те именно са най-полезни в момента за нашето тяло. Имаме в момента тиква, имаме райски ябълки, имаме сини сливи, имаме грозда. Да, гроздата е малко по-сладко, с него трябва да внимаваме. Като каза тиква, можем ли да речем да консумираме печена тиква, варена тиква или е добре да са сурови плодове? Ами, аз няма как да кажа, че е много добре да са печени, точно аз, нали, човекът. Но разбира се, че може да се консумира печена или варена без захар. Съответно, най-добре е в сурова. Фрешът от тиква, уникално вкусен. Ако някой не го е пробвал, нека да опита. С малко канела или ако не е свикнал с вкуса на тиквата, може да добави малко морков. Става нещо невероятно. Наистина. Медет са позволени ли ние или не го изключваме? Ими, хайде сега мед. Добре, хайде без мед. Хайде сега без мед. Ако изберем денят ни да бъде разтоварващ с зеленчуци, какви зеленчуци? Зеленчуците, там няма никакво ограничение. Там ядем на корем. Наистина, когато сме на зеленчуци, те са с отрицателен, така, отрицателна калорийна стойност. Т.е. изхъбяваме повече калории, за да ги храносмиламе, отколкото те ни носят. Е, сега, ако ми кажеш, че като изедем 2 кг картофи, няма да. Чакай сега, ние говорим за зеленчуците, които можем да ядем сурови. Нали? Нямах предвид картофи, имах предвид всичките зеленолисни. Тиквички, спанак, зеле, моркови, броколи. Това, което може да едем на салата. Картофите са малко по-особен вид зеленчук, така че него не го включваме в разтоварващия ден. Друг вариант на детокс е да бъдем само на сокове, т.е. да не консумираме зеленчуците като или плодовете в тяхната цялост, ами само изтискани под формата на пресен фреш. Тогава се лишаваме от фибрите обаче. След малко ще разкажа и за фибрите. Те са моя също така любима тема в процеса на очистване на тялото и изобщо в поддръжка чистотата на тялото, младостта, здравето не трябва да ги изключваме в никакъв случай от нашето меню. Но соколечението, дори има и такъв термин, да бъдем 1, 2, 3, 5 дни, зависимост от продължителността, само на сокове, също е добър вариант за изчистване на тялото, тъй като в този момент ние може да консумираме по-голямо количество. Замисли се сокът от 2-3 ябълки, може да изпиш една чаша фреш, нали? Така, докато 2-3 ябълки да изядеш, ще бъде малко по-трудно. Разликата е, че ние наистина изтискваме сока, изтискваме витамините, минералите, които се възприемат и усвояват много по-бързо, но пък лишаваме тялото си от фибри. И другото, с което трябва да бъдем особено внимателни, е захарта. Защото все пак си има плодова захар и не бива да прекаляваме с нея. Тоест неограничено може да консумираме сокове от зеленчуци. Примерно зеленолистни, моркови, лимони,
с цитрусовите също можем така спокойно да се наслаждаваме, с изключение на портокала, който също е доста сладък плод. И вече финалният вариант, в който най-така по-сериозните постове, по-така наистина очистващите практики, но те са за хора с сериозен опит, е тъй наречения воден пост, при който се въздържаме от консумацията на всякакъв вид храна. Т.е. ние оставаме само на вода. Един ден, 3 дни, 7, 21, в зависимост от целите. За начинаещите, хората, които те първо запознават и се сблъскват с тези очистителни практики, препоръчвам един ден. Добре да се съчетава с фазите на Луната, примерно, с пълнолунието, също е много добър вариант, или с екадаши дните. Това са тези индийските дни, енергийни дни за очистване на тялото, когато се очиства тялото не само на физическо, ами и на кармично ниво. Т.е. ти въздържайки се от консумация в тези два дни, те са два дни в месеца, екадаши дни се наричат, ние чистим душата си от карма, дори от предходни животи, така вярват йоките. Може ли да ни навреди детокс режима? Може ли да ни навреди, да речем, плодовия ден, денят на фрешове? Има ли такава опасност? Има ли хора, за които не е добре да правят такива детокс режими? Не мисля, че е вредно, препоръчително дори и за деца, защото това е един разтоварващ, даваме си почивка на храносмилателната система. Ние наистина я претоварваме с прекалено много храна, с храна, която не е подходяща в голямата си степен за нашето тяло, защото е преработена, обогатена с доста неполезни за нас вещества. Говоря за консерванти, вкусители, подобрители, пестициди. Да, в зеленчуците наистина, дори в суровите зеленчуци, винаги, за жалост, ние нямаме достъп до природно чисти плодове и зеленчуци. Затова съветът ми е накисвайте ги във вода. Преди да бъдат консумирани, може да им се сложи малко сода или малко сол, след което да се измият обилно. Така че няма как да навреди. Всичко е въпрос в главата ни. Повечето хора си казват, аз не мога да издържа, аз имам нужда от храна, аз не мога да живея без храна. Не е точно. Как се преодолява този момент? Значи човек трябва да бъде готов. Аз затова казвам, че трябва да бъдем постепенно, с малки крачици, да увеличаваме степента на трудност. Когато решим да направим нещо за себе си, ние знаем, че тази наша стъпка, това наше въздържание от храна в този ден е за нас, за нашето тяло, за нашата храносмилателна система, защото всички отпадъчни вещества от храносмилането, от замърсения въздух, от водата, пестициди, всичко отива в нашите черва. Съответно, тялото ни трябва да се изчисти по някакъв начин. Ако ние не му даваме никаква почивка, започват всичките тези отрови, започват да се наслагват. Другото нещо, за което исках да говоря, за фибрите, примерно защото те са толкова важни. Ние не си даваме сметка, че нашето тяло, освен отровите, които възприемаме отвън, от външната среда, нашето тяло се обновява ежегодно. Тоест, ние обновяваме, регенерираме около 98% от нашите атоми. И цялото това, тези мъртви клетки, които са се регенерирали и новите започват да функционират, ние трябва да изхвърлим старите клетки. Това къде отива тази маса? Ако теглото ни е моето и твоето, примерно на средностатистическа жена, 50-60 кг, къде отиват? Тези мъртви клетки трябва да бъдат изхвърлени. Единственият начин да изхвърлим тези клетки и отпадъчните вещества от храната е чрез фибрите. Това е нашата гъба. Фибри. Човек трябва да консумира между над 30-50 грама фибри на ден. Което е много трудно, защото дори да консумираме плодове, количеството в тях не е достатъчно. Не, откъде можем още да си набавим фибри? Фибрите биват разтворими и неразтворими. Трябва да консумираме и двата вида. Разтворимите фибри, те са именно в плодовете. Има ги в някои семена, в ядки, в грах и така нататък, и в овесените ядки, примерно ги има. Те служат наистина като така прочистват нашите черва, а също така извличат холестерола. Помагат, нещо, което е много важно. Всъщност. Помагат за понижаване на лошия холестерол. Другото нещо, което подпомага на нашето тяло, е забавят освояването на захарите от храната, която консумираме, и всъщност ни предпазват от някои видове заболявания, включително диабет 2, който е свързан с неправилно. Неправилен хранителен режим. Докато неразтворимите фибри, тя ги има в зеленолистните, моите любими зеленолистни, има ги в обелките, в ядките, в твърдите ядки, в обелките на семената. И те всъщност минават през тялото ни и набъбват като гъба и наистина убират шлаките, убират токсините, убират, и всичко това минава през тънките черва към дебелото черво и бива изхвърлено. Т.е. повишава се перисталтиката на червата, но те имат свойството да набъбват в нашия стомах. От една страна
ни дава чувство за ситост, и т.е. ние консумираме по-малко храни, от друга страна пък наистина ни изчистват отвътре. Лененото семе е един прекрасен пример. То съдържа 26% фибри, от тях 14 разтворими, 12 неразтворими. Къде го добавяме лененото семе? Навсякъде. Понеже ти си майстор-експерт на всякакви вкусни рецепти, които са и супер здравословни, така дай ни пример къде можем да сложим лененото семе. Лененото семе можем да добавим в салати, в супи, в смутита, дори в фреш. Можем да го добавим... Какво количество на ден? Две лъжици е минималното количество. Това, то съдържа около 6 грама фибри, обаче само се замислете как ще набавим останалите догоре, поне 30. Както съветва Американската асоциация за храните, за лекарствата и за храните. Това е нейното становище, че един здрав човек следва да консумира минимум 30 грама фибри на ден. Малката консумация на фибри, според мен, лично е свързана и с ускорените процеси на състаряване. Тъй като, когато ние изхвърляме токсините от тялото, тялото ни повяхва отвътре. За да се задържим млади, свежи, за да задържим тонуса си, енергията си, ние наистина трябва да се чистим. А чистотата идва от храната. Няма да съветвам да спазваме диети. Просто съветвам хората, консумирайте зеленолистни, плодове, ядки, семена. Чувала съм, че зелето и цвеклото също са много добри за перисталтиката на червата, така ли е? Да, така е, разбира се. Освен това, цвеклото служи за прочистване и на кръвта. Така че един прекрасен зеленчук, зелето също. Дори да го консумираме, то пък има тотално отрицателни калории, както се казва, 20 калории на 100 грама. Замислете се, 200 грама зеле, сурово зеле са 40 калории. Ние, за да ги храносмиламе, тялото ни ще ангажира около 200. Тоест 40 спрямо 200. Така че дамите, които искат дори да отслабнат, а зелето е, то е обемно, т.е. леко и обемно. Ще запълни стомаха ни. Една зелева диета може да си направим. Зелева диета. Кажи ми за ядките. Те също са много важни. Знам, че в тях също се съдържат фибри. Да, точно така. Те са изключително важни, тъй като зареждат и тялото ни с те полезните омега киселини, хубавите масни киселини, които са жизнено важни за нашето тяло. Не трябва да се отказваме. Всяка диета, която изключва мазнините, е вредна за нашето тяло. Аз съм върл противник на това да изключваме хранителна група, т.е. нутриент, макронутриент, било то мазнини, било то въглехидрати, било то протеин. Всяка една диета, която е базирана, концентрирана само на един вид храна, т.е. високопротеиновите диети в дългосрочен план, да, те могат да дават бърз ефект, т.е. чрез нисковъглехидратната или високопротеинна диета се редуцира телесната маса доста бързо. Но последиците за здравето в дългосрочен аспект са доста пагубни. Така че храната е създадена в перфектна хармония. Всяка една храна, която и да вземем, ядка, плод, варива, всичко, абсолютно всичко, дори моите нелюбими меса и млечни продукти, всяка една храна съдържа в себе си в едно перфектно съотношение въглехидрати, мазнини и протеини, освен микро-макроелементи и така нататък. Тоест, ние трябва да ядем храната в нейната цялост. Не можем да извличаме и да ядем или да изключваме някаква хранителна група, защото нашето тяло се нуждае от всеки един макронутриент. И също искам да отбележа, че хората, които се хранят предимно с, или в повечето случаи с месо и млечни продукти, трябва да имат предвид, че в тях няма никакви фибри. Тоест, те не носят. Трябва фибри. Да си ги набавят. Те трябва да си ги набавят фибри. Чрез зеленчуци, плодове, ядки и семена. Добре. Така че за хората, които се хранят с растителна храна, е малко по-лесно, защото всяка храна, която те хапнат, съдържа фибри, но за другите. Малко. Към пържолката и салатка. Задължително. Яна, благодаря ти много. И аз благодаря. Сега